Хей хора, аз съм Божо и сега ще ви покажа няколко нови карти. Първо, имаме Onslaught of the Fire Kings. След това имаме Nextbot 008. След това Dark Doriado. Nextbot 008 на два пъти. Dynamist Placios. И след това 2, т.е. Dexbot 007 и Performapal Beat by Turtle. Извинете хора, обаче съм объркал. Съм забрал да взема още една карта, която е Dexbot 007. Имам я на два пъти.